Това е четвърта част или пета част? Не знам. Не, четвърта е това. Да, четвърта част. Не трета. Четвърта част. Просто трябва да се почисти някои неща и доста кръпени. Аз не знам докъде стигна в момента. Не знам докъде стигнах. Почистих аз някои неща. Аз тук. Само това. Аз мога да добавя, защото ще има нещо много тайно, което ще да го кажа в третата част, но не успя да го кажа. Сега ще слушам на друго цвят лава, което ще е отгоре. Майка лива мръсна. Да си падна сам, ще те убия. Или да не го слагам. Ръкашите ми да го слагам. Аз съм да... не, аз друго ще слушам така. Perfect. Това не си речи какво съм слагала, ама няма. Някой трещи тате. Шонак, бане. Да вярвам тук съм. Направих нещо повече, седно да се слива, обаче не си личи. Сега ми трябва розовото. Това цвета са наразни. Хореняк. Значи, сега ще играем на онче-бонче, дали да е сиво и дали да е сребърно или дали да е между тези двата цвята. Онче-бонче ще видим първо, че има много маса от друга, че е на много къде да памук. Ако ми се скара за една цигара, като ще не запаса такива дни. Ето този тя ще ви покажа да какво ще е този цвят. Аре бе, розово ми трябва. Но сега не искам да ви разкривам тайната. Ще разкрием в този епизод, или в 6. Значи се личи много добре, много е прекрасно. Защото хубаво става, не зле. Аз не си го слагам на цялата глава, аз го слагам на половината. Значи не трябва го ето тук, аз си го сам ето тук, само отгоре си го слагам, нищо тук. Че на нещо и на пирушинка. Защото качих първа част, успях да я кача. Успях да кача втора част. Почти едно към едно. Почти. Къде са тук бягат? Бягайте, бе. Абе, аз като ли съм объркала, ако съм на... Това трябва да сложа. Вие не ме виждате, знам, че не ме виждате, хора. Просто... Си гримирам огледалото и то клекна, но не знам защо.
И изправяме по-удобно. Да сме си на моята височина. Аз не знам камерата. Значи, втори кога бях така. В момента си някакъв не знам. Но в момента съм така. Ще минам между камерата. Наблюдавам ви. Опитах се да кажа, че ви наблюдавам. Окей, хора. Добре. Сега е време за тайната. Не, чакай, има още нещо. Значи от това бялото, което остана, мисля да го сложа отдолу. То е бяло, значи мисля да го сложа отдолу. Просто да седи отдолу. На двете. Значи аз от сега пълно да правя уникални гримове, значи никога не съм го правила в живота си. Винаги съм се проваляла, винаги ставаше толкова грозно, просто беше ужасно. И сега всичко се проправя. Чакай да ми покажа снимането. Но тя не е готова, тя сега след малко ще я направя. Като направя това, сега ще ви покажа как изглежда тук. Искам да ви кажа ли едно нещо? Влезна ми палитър в очите. Обаче не ме спира да продължавам. Ето едно, две, три. Ето така изглежда в момента. Просто не исках да продължавам така. Просто не мъкифи да продължа така. Искам да се вижда част от лицето, да не изцява всичко в грим. Сега е време за тайната. Не знам дали се получи, защото никога не съм го пробвала. Така че дано да стане. Но за сигурност много лесно ще се изтрие. Четката ми пак трябва да измия, защото има съвсем различен цвят. Учим да си мия четката, така че вие чакате тук. Ще е след 11 секунди. Намерих мокрите кърпи, бяха на майка ми стаята. Почиствам ми просто. Рая, ти излизай, Рая. И шаките само. Хора, аз съм да ви кажа, имам куче. Казва се Рая. Къде ми ще да? Да, тя е долу. Вижте, аз съм да стоя долу сама. Най-накрая. Чакайте, в момента ме изтрая за това, просто ме изтрая за това. Ще ви казах, че никога не съм го... То може малко да не си личи, защото е такова бяло някакси. Аз ще опитам после да ми кажете къде е, какво е. Не, ще поменям друг цвят. Ето този. Няма да ви го показвам. Къде е още? Къде е добър? Ами, не. Май
обаче ще използвам розовото най-целев. Но аз все пак няма да ви разкривам тайната. Малко стана, обаче сигурно съм слагала сиво, просто сигурно съм слагала сиво. Ама чакай бе, има разлика. Що па не? Има разлика. Има разлика. Между другото, голяма има разлика, обаче просто аз от кое слагах? Не. Рая в момента стои при мен. Обаче вие не виждате. Тя не е ладжена, тя е много кротка. Тя няма да излая. Сигурна съм. Като се е вкъщи. Аз като свърша с това видео, трябва да излезна на мъка по този вид, в който в момента правя. О, не чакайте хора, Като се готова, значи тук ще има, за това видео ще има 5-та част. Ай, чао, гробчета. Чао.